Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в поредното мод ревю на GTA 5. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, защото има 40% от вас, които не са го направили и по този начин изпускат много от видеята. Също така, ако желаете да използвате отстъпки, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC в OZONBG. И както сте видяли от заглавието, днес ще разгледаме мод, който сме разглеждали може би два пъти вече в GTA. Само че този път има толкова много нови неща, че чак не мога да повярвам. Последното мод ревю, което съм правил на Spider-Man мода, е било преди 3 години, или поне този клип само успях да открия. В момента има супер много нови неща и е направен 100 пъти по-добре от преди. Така, нека включим мода и да ви покажа какви са новите неща по него. Веднага забелязваме, че горе в ляво имаме health bar, а в дясно имаме супер силата, която сме активирали в момента. Освен това, имаме случайни мисии, които се включват понякога, като ето в момента там се случва нещо. Опитват се да уберат инкасо. Добре, нека помогнем на полицията. Я да видим. Те са се справили аз докато дойда. Всъщност не са се. Това е бандит! Умирай! Ох, какъв шут му набих! Стой! Стрелна към паяжина, стреля ми върху този. Включваме бавния кадър. Взимам това косче. Той е камион! Попречи на косчето да го ударя. Добре, този аут. Оле, майко! То това не са били полицаи. Нека си включим ето тази супер сила за момента. Штрак! Хвана се за колата! Хайде! Вярвам, че ще ги ступам! Не останаха много! Удри! Това полицай ли трябва да е? Да! Маля, ма тези какви оръжия са им дали? Аз все още не съм разгледал атаките, вече ми се налага да ги използвам. И затова съм малко неадекватен. Оооо! Този го хванах с две паяжини. Ей, там има един последен. Хванах го! Удри! Добре, браво. Спасихме инкасото. Така, а сега да се отдръпнем от тук и да започна да ви обяснявам какви са новите неща по моба. Първото и най-важно нещо, което ми харесва, е, че когато скоча, паяжината не се хваща за небето и не мога да си летя безкрайно. А задължително трябва да има сграда, за която да се хвана, което ми допада супер много, защото така е 100 пъти по-истинско. И като няма и сега, например, за какво да се хвана, добре, някъде отзад се хванах. Ето, тук сега мога... Там горе, всъщност не го оцелих това горе. И да, това с паяжината е много по-трудно. Оу, изморих се. И клекнах да си почивам. Добре. Имаме някаква инвазия, обаче сега не мога да се занимавам. За да ходите по стена, трябва да се доближите до нея и да натиснете контрол, тъй като аз вече съм го натиснал, директно започвам да се катеря. Мога и да тичам, ако задържа десният бутон на мишката. Можем да сменяме режима от тичане на ходене с контрол, но ако го натиснем, но докато ходи нормално, малко ми прилича на момиче отзад. И разбира се, ако искате да тичате по-бързо, натискате си шифта и газ до дупка. Може да дизармвате който и да било с арбутона, но тъй като тези жени в момента нямат оръжие, няма какво да им взема. С Q можем да хванем каквото пожелаем. Ей, така да изложим белезници и такова изнасилване ще падне, че базикам се. Освен хора, можем да хващаме и кошчета. Но освен само да ги дърпаме, ако задържим левият бутон, може да ги засилим и изхвърлим на някъде. Разбира се, в момента нямам прицел и заради това просто го хвърлям където ми падне. Но ако има някой лош, героя си знае, хвърля по него. И разбира се, трябва да ми е на прицел.
Нека сега разгледаме и специалните атаки, които са наистина много. Започваме с първата, която изстрелва супер много пажина навсякъде, но не иска и много енергия. Нека ви демонстрирам. Ай, мамо! Това да не ви казвам на какво ми прилича. Не знам защо под тази атака има още една друга, която прави клонинги, които си нямам идея как работят, но ни трябва прицел, за да мога да ги призова. Да речем, ето тази жена. Правя клонингите около нея. Тя взе, че се изплаши и избяга. И? Сега какво ще направиш? Къде ще бягаш, а? Я, излизай от тука. Направо заедно с вратата. Да изкараме и тоя. Майко мила. Много лош спайдермен съм. Та, както казах, този клонинг нямам идея как работи. След което имаме електрическа паяжина. То се подразбира какво ще направим. Ай, какво пръсна само в бяло. На колите не работи, обаче ето тази мадама, за жалост, ще го изяде. О, не мога. Да пробвам отново. Не го оцелих. Този има някаква защита. Не го лови. Моля. А, най-накрая. Чакай, това жена ли е ли мъж всъщност? С токчето е, значи трябва да е жена. Малко обърках половете. Следващото специално нещо е спайдър дрон, на който ако му дадем някаква прицел, направо я унищожава. Ай, давай, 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 гони колата, гони колата. Абе, не по това, бе. Давай, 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 колата, колата. Е, отказаха се, трябва пуста нов. Удри, удри. Бой по колата. Много са слаби за коли. Само върху хора ще работят както трябва. Абе, защо само жени насилвам, бе? Дайте да намеря някой мъж. Следващата атака е Impact Web, което реално трябва да ги залепи за земята. Опа, само я спънах. За жалост, не успях да я залепя като хората. Ела тука, бе! Няма да бягаш. Не винаги работи, май. А ето, сега на земята. Пляс, готово. Направих го като мумия почти. Следващото нещо е Trip Mine, което след като си харесам някой, мога да го залепя за най-близкото нещо. Като ето този стълб. Падна. О, там се случва нещо, бързо да помогна. Бързо! Вече знам атаките. Освен това се научих и как да ги доджвам. Охо, това са механиците. Гледайте какво мога. Да се превъртам. Какво животно съм само. Така, скачам им. Штрак, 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 штрак. Аз ги хванах един за друг. Боц! Ей, влязох в стената. Моля! Пак ли бъгнах играта? Аз мога да ги стрелям от тук, обаче те не могат. Добре де. Влязох в сервиза и не мога да изляза. Ей! Чакайте малко да се смени атаката. Ето това, уеб шутър, който не съм го тествал. Штрак, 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 штрак. Ела тука, бе. Боц. Мога да включа онова масовото и направо ще ги залепя всичките. Гледайте сега. Штрак, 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 штрак. Почти всички са нокаут. Имаме някакъв бластер, който нямам идея как работи. Откъде ме стрелят? Ето там. Я да видиме. Какво прави това нещо? Оооо. Смляхи. А, какво ми каза? Какво ми каза? Я малко. Имаме уеб бомб. Ооо, това е много яко. Бомба с паяжина. И после се залепят за най-близкото нещо. Това с превъртането само забравих да ви кажа, че става с скрола на мишката. Там горе пък какво има? Я да проверим. Майко, с една бомба какво ги направих? Удри!
Тия лошите обаче не знаят с кой се забъркват. Я чакайте малко. То ще го остава дрона да го изяде. Изи пизи. Като цяло има само две неща, които видях, че не работят. Едно от тях е това да застана на лампа и да си пусна паяжина да виса право надолу. А другото нещо е да хващам кулите и да ги мятам. Тези двете неща по принцип ги има, но не знам защо не искат да работят. Както видяхте, мога да хвана да хвърля кош, мога да хвана човек, но за жалост не ми дава да хвана кола. Ето, човека го вадя, хвърлям го, обаче колата не мога. Мога да хвана и кошче. Или какъвто и да било друг някакъв буклук. Та това е последният апдейт от Спайдермена. Ако искате да доразгледам и останалите молове, защото не останаха много, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!